Клекът е изключително важно и ефективно упражнение за развитието на силата и мускулатурата в долната част на тялото, както и за развитието на силата на мускулатурата и стабилността в пояса. Много често срещано явление обаче това упражнение да бъде практикувано по един неефективен начин в комерциалните зали. В това видео ще си говорим за това как да определим широчината на хвата, която ще ни позволи да изпълним упражнението по един максимално ефективен и безопасен начин. Първо нека започнем с това как ще дефинираме каква широчина на хвата ще бъде максимално ефективна. Това, което ние търсим, за да дефинираме дадена широчина на хвата като ефективна, е ъгъл, който се сключва между лоста и костите, които изграждат предмишницата, който е максимално близък до перпендикулярен или перпендикулярен. Защото по този начин предмишниците, или по-скоро костите, които изграждат предмишницата, улна и радиус, могат ефективно да подкрепят тежката штанга на гърба. В контраст на това, повечето хора в комерциалните зали изпълняват клека с хват, който е доста по-широк от този, който ще демонстрираме в това видео, което от своя страна не позволява на предмишниците по един ефективен начин да подкрепят штангата на гърба, защото липсват компресивните сили в костите, които изграждат предмишницата, улна и радиус. Следващия път, когато отидете да клякате в залата, имайте това нещо в предвид и гледайте ъгълът, който сключва предмишницата ви с лоста, да бъде максимално близък до перпендикулярен. Това беше видеото от мен. Надявам се, че е било полезно. Ако е било така, знаете какво направите. Ударете не един, а 1, 2, 3, 4, 5, 6 палеца нагоре. Абонирайте се за канала. Ударете камбанката, за да не изпускате още полезни и важно съдържание като това. И с това ще се видим в следващото видео. Чао, мен!